Здравейте, почва съм Бошо Беги, това ще е ново информативно видео как да си стеглите Fraps и да работи с него. Първата стъпка, която е да влезете в Google и да напишете Замунда. А не просто на няколко клипчета. Изтеглете си Fraps в линка. Дето тя Fraps изобщо не е оригиналната версия или пак пълната, дето снима по 30 секунди. И така, ето го Frapsa, готови сте. Пишете Fraps и ви излиза това. Моята версия е тази и ви препоръчвам тази версия, защото е хубава свалена. Може да искате тази. Аз препоръчвам на моите зрители тази. Защото колкото повече свалена, толкова повече хора харесват. А ето някоя е толкова малко теглена, че това препоръчвам. Това препоръчвам моята версия. И ако знаете как се тегли, теглите се и ето го, Frapsa. Зареждате го. И тук е Fraps генерал. Началото трябва да отградите и това, и това. Да отградите това, FPS-а, Frag Items, Min-Max AVG и Stop Benchmark After. Ето колко секунди, защото ви може да си го настроите за 15 секунди, за 15 секунди, за 15 минути, 30 минути, няма значение, но Frapsa може да задържи само до 15 минути. Но пак може да правите нормални клипчета като мене. Виждате, Don't Starve, Minecraft. На Лига не съм снимал. Може да се откаже, че мога да почна следващия месец да снимам, защото ще има малко затруднения с тестови, по история, географити, етики, не, както и де. И тук, нищо повече му барате и отивате на Movies право. Да допълням. За да започнете да снимате вашето клипче, натискате F9. За да го спирате, същата работа. И за да го пуснете F9 и за да го спрете F9. Смисъл не да му ударите пауза, смисъл на цяло да го спрете. Тук изберете FPS какъв е, смисъл колко гладко да ви върви. Аз съм избрал с 60. И тук Buffer Range 999 секунди, не ме интересува как трябва да е. Но наистина трябва да си го направите. Може. И тук правите Side Mouse, курсор на видео, дъра, 2 чадъра. И това, и стереото. За скриншот с нищо не ви трябва. Баде мамо. И готово. И ето как да почне да снимаме. Снимате и примерно искам да снима на Paint. Айде речем. Ще снимам как си построите. Ейте светкавица. Готови си. Отивате. Бам! Paint. Улявате с това. Както е. Улявате с това. Взимате някакви други фигурки. Дърбара. И омага. И готово. Си бидеш тук ста светкавица. Тарарана. И така, както сте готови, може да си снимате. Също така, за да намерите клипчето си, влизате в локален диск C. И тук трябва да видите това Fraps. И ето тук е клипчето ви. Вашето клипче, като снимате. После влизате в YouTube и там си го качвате. Ако имате профил или канал, ще ви излезе до YouTube профила това. Чакайте да махна това. Ще ви излезе качване. И качвате си, избирате избраното клипче и дават му заглавие, описание, какъв вид да клипа, смисъл, комедия, драма, както и да е. Хора, това ще е за епизода. Благодаря, че ме гледате. Дайте пушите на завод този клип. Дайте на друго, което може да снимам. И чао!